Яка пътека, Упс! Да, упс! Та яка, а? Мога правиш такива. Да. Само, че тия деца направи коловозите, трябва да се внимава. Това е тук с джипове нещо, се каже. Защото е гадно. Мога те метне. Как е така, по-добре ли? Спомняка ви, никой няма разлика, но отли повече потъва. Ами да, ама ти обира повече. Да. Аре, че хеликоптер ще не стигне. Нищо. Воу. Добре ли си? Да. Просто изпуснахме един. Малко по нос. Не. Изтегли се назад фактически. Може би натисна изпирачка. Тук го мини. Не, просто искам да прескоча тази страна, обаче предната ми стъпи на това, на легло. Може и задната да стъпи, не знам. Ето там цялата така, може би е така от тук. Да, от тук. Там пак има лед. Дясно и там през камъните. Еба май. Как? Бето е голям страх. Удари ли си главата нещо? Така паднах по легата. Като че ли на лице се заби. Така е? Ето там. Частна кабинка. Ползвай парчета, като